Казвам се Мадлен Ненкова. Здравей! Казвам се Мария Сашо. Здравейте, казвам се Сашо. Здравейте, аз съм Яна. Неформалното образование ме намери и дори не ми се представи. Известно време си другарувахме така, без дори да знам какво е това, в което съм се замесил. С течение на времето обаче се оказа, че всъщност сме или съм част от един екип, който прави неща точно в сферата на неформалното образование и към ония момент беше един от много малкото в страната, които се занимаваха с това. С неформалното образование си казахме здрасти в 2005 година, когато започнах да работя в програма Младеж. Тогава, след това Младежта в действие, сега Еразъм Плюс и от тогава работя с екип от супер яки хора. Случайно, в бягството ми от формалното образование. Тъй като формалното образование, което получавах в университета, не ми беше съвсем удовлетворяващо за търсенията, реших, че ми трябва нещо малко по-различно. И така се появи неформалното образование. Преди, може би, 6 години вече съм, 2010 февруари месец. Съвсем случайно моята най-добра приятелка на 14 февруари ме пита какво ще прави. Аз казах, какво да правя, нямам какво да правя. Тя каза, що не дойде да ми помогнеш тук за едно нещо. И аз казах, окей, ще дойде да помогна. Беше за една инициатива на една неправителствена организация и така супер много се зарадих, много ми хареса. Започнах всъщност като доброволец в организацията. Впоследствие те ми показаха методите на неформалното образование чрез различни обучения и ивенти, които правиха. И така хареса ми, допадна ми, оказа, че това е моето нещо, моят начин на учене. Впоследствие в момента ми е професионалното направление. Младежките дейности, поради простата причина, че младежките дейности са част от работата ми. Иначе предполагам, че мога да го намеря на много места. Но тъй като общата дефиниция за неформално образование всъщност включва и нещата, които ни се случват ежедневно, може да го намериш и на улицата вън, стига да се оглеждаш по-внимателно. За съжаление, в България го виждам на много малко места да се прилага и за радост на много места да има възможност да се прилага. Най-вече в формалното образование, в ежедневието на младежите, на хората, на възрастните, навсякъде. Ако човек така се запознае с неформалното образование, го вземе при сърце и се постарае да си направи собствено разбиране за него, неговата креативност и неговите очи могат да го видят навсякъде. Ако ме питаш къде откривам неформалното образование, аз честно казвам го откривам на изключително много места около себе си, защото някак се научих да забелязвам неформалното образование дори в мъничките детайли. Защото аз приемам, че то може да бъде открито понякога дори в обикновеното общуване между хората. Иначе като методика най-често в много обучения, които са, за жалост, все още странични от училището. Бих казал, че има един доста подробен документ на Европейската комисия, мисля, че, който уточнява какво точно представлява неформалното образование, къде и как се прилага, какви са му целите, принципите и така нататък. Това за мен е най-достоверният източник на информация. От тук нататък можете, разбира се, в Google да се потърси, но не бих казал, че източниците са най-достоверни, така че ако четете нещо различно от този документ, по-скоро бих казал, имате едно много. Отворете вратата и ще се запознаете. Отидете на младежки обмен и ще се запознаете. Отидете на обучение. Ама не от нея обучение, на които един преподавател стои отпред и ви обяснява много умни неща, на онези обучения, в които ви карат да се движите. Да учите с тялото си, да учите с ръцете си, да преживявате нещата, които учите, за да останат във вас завинаги. И там със сигурност така ще се запознаете, че ще ви остане едно много хубаво и топло чувство, което аз лично не познавам човек, който да се е замесил в неформалното образование и да не е останал там. Уважаеми зрители, неформалното образование е навсякъде. Всяко нещо, което ви учи чрез опит,
може да се каже, че е някаква част от неформалното образование. Като структурирана форма на обучение, най-вече може да срещнете, намерите и да се запознаете с неформалното образование чрез неправителствени организации или чрез може би читалища, които прилагат по-иновативни методики за придобиване на знания. Защото в основата на неформалното образование е леснотата на придобиването на знания, които, да се види на всичко отгоре, полезни. Моите наблюдения, честно казано, са, че в последните, може би 2 години, откакто аз съм по-запозната с неформалното образование, забелязвам, че като че ли с всеки изминал месец има все повече и повече заинтересовани хора. Хора, които не само искат да бъдат, например, обучаващи се, но и хора, които се интересуват и те да правят нещо свързано с неформалното образование. Така че определено вървим на добре, защото за мен неформалното образование определено е добрето. И се надявам, ако може след следващите 2 години да има същия прогрес, ще бъде супер. Хората чуват едни неща и започват много да ги повтарят, без много да ги разбират. И в последните 5 години неформалното образование, както доброволчеството или разни други такива термини, изведнъж станаха едни много модерни. И едни хора много ги промотират. Не знам доколко всеки от тях разбира точно какво се опитва да каже на аудиторията, но поне, ако не друго, въпросните 5 години дадаха публичност на термина. Сега, друг е въпросът доколко сме стигнали до някаква яснота и дълбочина в разбирането. Неформалното образование така пъпли. Като един охлюв се е запътило на някъде и аз се надявам да стане някое друго животно в скоро време. Някое по-бързо животно, някое по-динамично животно. Но е хубаво все пак, че той без охлюви не може. Че съществува като един охлюв. Според мен това е така, защото хората не го разбират в същността му. Хората, които се занимават с образование, не го разбират в същността му, за да го интерпретират по начин, за да си го преобразят и да си го използват в работата. По начин, по който на тях да е полезен и на учащите да е полезен. Но все пак бавничко, но славно, по някакъв начин се развива, по някакъв начин набира повече популярност и аз ще се радвам да станем една от държавите, която използва неформалното образование като методика за постигане на повече успехи. В младите хора, учениците, обучението за възрастни въобще навсякъде в живота. Ще кажа нещо за накрая, че честно казано не се сеща. Не. Мога да разкажа за червената шапчица, мога да разкажа и за Кумчо Вълчо, мога някак си винаги да го обвържа с неформалното образование. Винаги има нещо, което остава в хората. И това дали е червената шапчица, Кумчо Вълчо, Трите прасенца или някаква малко по-сериозна приказка, всичко може да бъде основа за развитие. Може да бъде основа за трупане на умения, на знания и на някакво отношение към нещата, което да те изгражда като смислен човек. И аз лично бих се радвал на всеки, който преодолее собствената си срамежливост и се включва в повече дейности, които са извън училище, извън стандартното висене някъде в градинките с полбутилка бира, и инвестира времето и удоволствието си в това да се развива, защото младите хора винаги търсят да има комбинация между удоволствие и развитие. Мисля, че точно тези дейности в неформалното образование дават най-добрия шанс за това.